Споделеното пътуване няма да се наказва с затвор. Окончателното решение дойде след редица критики и вето на президента Румен Радев. Сега отпадането на Съюза и или вече решава този проблем. И хората, които извършват споделеното пътуване, вече могат да бъдат спокойни. Когато говорим за това, гражданите помежду си, когато споделят пътуването, да заплатят само горивото, най-образно казано, това не съставлява престъпление. Сделките трябва да се извършват системно, постоянно и основно с цел печалба. Санкциите за нерегламентиран превоз на пътници също са прецизирани в приетите законови промени. 10 години затвор за тогава споделено пътуване или нерегламентираните превози. И тази норма виждам, че е отпаднала. И ние от опозицията и президентската институция са били прави, когато са критикували и са оспорвали този закон. Наказанията, които сме предвидили, също квалифицирам като оптимален и справедлив и съразмерен на извършеното. По основния състав от 1 до 3 години, а по квалифицирания състав от 2 до 5 години, съответно и глоба от 2 до 10 000 лева. Текстовете бяха приети с 146 депутатски гласа.